Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Гарис Мод Педобер и ето, че Педото веднага го видяхме. Ам, освен това, вчера ви казах, че ще направя група в Снапчата, само че съм пропуснал да погледна, че може да се направи група само от 32-ма човека, което на практика ще рече, че е невъзможно, понеже твърде много хора са дали своите Снапчатове това, което ще направя е просто да ви добавя като приятели и когато имам възможност ще отговарям. А, забелязах, че има нови скинове, както виждате имаме това момче, това е патка, която обаче ми прилича на ябълка, имаме някакво малко момче, което ми харесва как изглежда и може да си го закупя. А, някакво момиче са добавили и така, освен това има доста хора а ай само едно пелото колко ми си иска и аз да бъда. Делигата този път ще ми позволи да ги изнасиля. Надявам се. Олеле, мале! Какъв шпагат само! Защо ли така са те разчетнали? Готови ли не? Скачаме и. А, само ти ли си тук? Ела по-насам ме, Да си поговорим. А, така. Знаеш, на коленца! От какво бягаш бе? Оф! Нещо ме плаша тия хора. О! Педи! Халло! Ама, нали знаеш, че няма да успееш? Не си ял неско като малък. Няма да можеш, приятел, че никой няма да ти се даде. О oh май гад, Ицака, беге! ми даде 500 точки! Лов за теб, Ицак! О, гадната мечка е тук! То път ще се опитам да я прескоча. О, прескочих и... Уау! Това ми беше първото прескачане на педото Евър, ама този път сгафих с това връщане. Не трябваше да се връщам. Ау! Не! О, погледнете колко фешен съм умрял. все едно съм на модно ревю. Бягай, котенце! Той идва за теб! Моля ти се! Оцелей! Имаш 7! 6! 5! 4! 3! 2! <съкък> Еви! Еми, за жалост обаче те минаха и теб. Um, Започнахме следващия трун, това че аз не съм педо. Обаче един пич, който ми даде преди малко 500 точки е педо, така че... Честито брат, искам да ги изнасилиш всичките, за сега си убил двама. О, не! Уби свой събрат! брат! Защо така бе човек? Не, трябва така да правиш. Хм... Тук сме се събрали цяла гвардия. То педото ако дойде, по-скоро ние него ще смажем, а не той и нас. Може ли снимка? Аммм, кой си ти? Чакай да те намеря. Да Къде си? Ам. чакай аз ще напиша, че може. Опа, не така. Ти ли си? Къде си? Кой искаше снимка? Аз смятам да се раздвижа, понеже тук няма никакво действие. Перото, ето го. Опа. Ах, не трябваше да го казвам. Темит! Добре, да бягаме. Дали идва зад нас? Не се знае. Педенце, къде си моето момче? Това драконче ми е много познато. Ам, то беше в една игра. Само, че нямам идея как се казва. Оф. Ако някой помни, драстете ми в коментарите, ще му дам сърчице. О, не! Червената шапчица е умряла. Този път не е била изядена от кумчо-вълчо, а е била изнасилена от баба Меца. Ам, аз обаче смятам да се разкарам от тук, понеже. Добре. Избрах най-подходящият момент да се махна. А, пич, нали, знаеш, че мене няма как да ме убиеш. Нали това го знаеш, а? а, а? а искам да те питам, знаеш. Така. Имам 25 секунди да оцелея или да умра. Опа! Втори път а, имаме проблем. Стамината ми свършва. А педото ме настигна! Защо? Точно оставаха последни секунди. О! Трети рунд вече. Аз съм едно малко момиченце, което бяга. Искам да бъда доминантът. оо Ама не и днес като гледам. Там някой беше умрял. Това не е на добре. Педото вече е убил четирима. Това педо започва зловещо. Трябва да се пазим и. Естествено, аз да бъда най-внимателния. Ако... Ако мога да Искам поне един рунд да оцелея, защото... Така като гледам, май няма да успея. Нещо не ми върви. А пък е само едно пелото, Представете си, ако бяха две, тогава вече ставаше наистина доста опасничко. Така направихме джампа, Оу, имаме си танцорки. Супер. Даже и безплатно. Вау, представям си какво ще правят, ако им дам и пари. Аз слизам, защото там най-много да скисне и да пусна корени. Трябва да си раздвижа старите стави. Оф. Ам... Проблемът е, че нямам идея педото на къде тръгна. о -оу. Аз се чудя къде е педото и го търся, а то е точно зад мен. Това обаче не беше предвидено, хора. Всички, напускайте. А, дали поех по най-правилният път? Да! Супер! Ам, перото тръгна да ги преследва. О, О, къде съм в момента, бе? А, добре, малко трудно се ориентирах. Няма значение. Успях да избягам. Погледнете колко малко хора са живи. И остава минута и половина. Уау. времето не е никак малко, така че трябва да внимавам. Може да следя ето тук на ръбчето и просто да чакам да дойде. Абе, кой ще чака, бе? На никой не му се чака. Дайте ние ще го търсим. Взимаме една пушка и като го видим права в главата. Хм. Педи! Хело. О, -о. го. Няма значение, остават 38 секунди. Какво става мишката сама ми се движи? Уоу! Това беше доста странно. Не знам защо напоследък обаче ми се случва доста често и понякога се чудя дали тази мишка няма своя душичка и да си прави каквото си поиска. А, добре, че играта не е със защото това можеше да ми коства живота, а в момента единствено ме дразни. Така, следя тук, в центърът на вселената. Уау, това наистина изглежда като център на вселената. О, о, what the fuck? А, как се разминах? Не, това беше най-случайното оцеляване ever. Ами хора, до тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме всеки ден. Не забравяйте и линк към всичките ми социални мрежи. Може да намерите долу в писанието и върши ли Бай-бай!